Здравейте, намираме се в клиниката на Solta Medical. Казвам се Владимир и съм директор на клиниката. Днес ще ви представя системата Fraxel Dual. Тя включва два лазера. Добре познатият лазер с дължина на вълната 1550 нанометра и с него се третират увреждания от слънчева светлина, белези от акне, разширени пори, бръчки или цялостно подмладяване на кожата. Сега сме го съчетали с новия Tuli фиброоптичен лазер с дължина на вълната 1927. Tuli лазерът е идеален за третиране на пигментни петна, тон и текстура на кожата и дава възможност за извършване на една единствена процедура за пациенти, които искат да се възползват от предимствата на Fraxel, но без да се подлагат на няколко процедури. Сега ще разгледаме системата и нейните характеристики и предимства. Едно от съществените предимства на тази платформа е, че можем да използваме двете дължини на вълната в една процедура. И двете дължини на вълната могат да се приложат в една комбинирана процедура. Това означава, че можем да третираме пациенти, които имат проблеми както в по-дълбоките, така и в по-повърхностните слоеве на кожата. Например, ако пациентът има по-скоро увредена от слънцето кожа и по-малко белези за отстраняване, като дълбоки или леки бръчки, то можем да изберем алгоритъм на процедурата, който да ни позволи да третираме тези проблеми с една от двете дължини на вълната. Системата има само една ръкохватка, а фиброоптичните лазери вътре в машината всъщност се сливат в едно фиброоптично влакно. Всичко зависи от избора на оператора. Тук на екрана виждаме прозорчетата за двете дължини. Дали това ще е 1550 или 1927. Операторът решава с коя дължина да работи в зависимост от проблема, който се третира. Да речем, че моят пациент има проблем в повърхностния слой на кожата. Тогава ще избера Tuli лазера. Ако обаче пациентът идва за да третира белези от акне или по-дълбоки бръчки, просто ще избера RB лазера. Предимството на системата е, че нямам нужда да я изключвам, да я калибрирам наново, защото интелигентната технология позволява включването и изключването на един от лазерите без да се прекъсва процедурата. Предимство е и лесното ползване на системата. След като веднъж съм избрал лазера, да речем новия Tuli лазер, просто натискам бутона за третиране и на екрана се изписва избора на параметри. Това е водеща технология на Fraxel, а Fraxel означава новаторска система за сканиране, тъй наречена техника на бояджийската четка, която улеснява оператора. И така, вместо да се използва стандартния метод за щамповане, при който оператора просто притиска накрайника към кожата, тази техника е като рисуване. Всъщност лазера има накрайник, който влиза в контакт с кожата и се плъзга сякаш рисувате с четка. Това в момента е предпазният накрайник на ръкохватката. След малко ще ви покажа работния накрайник, който има малки ролки, позволяващи плавното рисуване по кожата. Fraxel е една наистина много лесна за овладяване технология. Има само два метода за контрол, от които операторът трябва да избира. И при двата лазера може да изберете дълбочината на проникване на лазера в зависимост от проблема, който третирате и нивото на третиране или покритие. Процедурата с Fraxel наистина зависи от способността на оператора да променя алгоритъма, за да постигне най-добрият резултат. Способността за контрол е особено важна за добрия краен резултат. Предлагаме широк обхват от предварително зададени дълбочини и енергия на третиране, както и покритие, така че като вземе предвид пациента, типа кожа, проблема и броя процедури, операторът може много прецизно да състави индивидуален план за третиране на всеки пациент. Fraxel има вградени системи за контрол, които следят безопасното провеждане на процедурата. Например, лазерът не може да се включи, ако не е в контакт с кожата, ако не е натиснат педала, ако движението напред-назад не се извършва както трябва. След малко ще симулираме процедура и ще видите как реагира лазера на тези три предпазни механизма. Fraxel разполага и с контрол на скоростта. Общо взето операторът може да движи ръкохватката с удобна за него скорост, стига да е в границите приемливи за системата. Ако работите твърде бързо, системата ще намали наполовина излъчването на лазера. Това е направено, за да бъде системата по-безопасна, а процедурата по-безболезнена за пациента. Комбинацията от всички тези характеристики превръща Fraxel в новаторска технология за естетическата индустрия. Много сме доволни и щастливи от начина, по който клиентите ни приемат платформата Fraxel Dual.
Именно това ни накара да пуснем на пазара и системата Fraxel. Само стулиев лазер за онези клиенти, които вече имат RB лазер, но искат да се възползват от предимството да имат две системи Fraxel, за да третират пациенти, нуждаещи се от тулия лазер, но и такива, при които се налага процедура с RB лазера. Това е най-общо всичко, което имах да ви кажа. Ще се видим след малко в клиниката, за да научите още нещо за Fraxel.